Айде, Ристо, разбираш, че това го знам. Това го знам. Това го знам. Това трябва да го повторим. Ова връзка нямам. И ова връзка нямам, разбираш? Ова връзка. Ки ме пукне тиквата, разбираш. Бе, Ристо! Слушай, може ли да те питам нещо, бе? За консултация? Шо бе, Блажо, разбираш? За овпеток. Шо петок? Ки шиеш ново одело или со старото ке одиш? Шо петок, бе? Шо ново одело, бе, разбираш? Шо? Ти ме заебаваш ли мене, бе? Ти си забравил, бе? Па 25 години от матурската славя, бе! 25 години от матура, разбираш, а и аз у сабота съм на изпит. Значи, сите убави работи, кои се дешават, и аз имам сесия, Блаж, това не могуче, разбираш. И шо сега стакаш да кажеш, шо ти нема ли да дойдеш? Море, шо да правам, полагам у сабота, разбираш, шо да правам? Море, Ристо, бе седи учи, бе, шо се влечкаш толкова, бе, сито оба и работни места, че изземат, бе. Не ми кажа, бе, ти на мен, шо мислиш, що ти научам, аз студирам малко по-длъго време, разбираш, али по-темелито го совадам материалите. Не са такви мабети да ми вадеш, разбираш на мене. Шо, сите ти са криви, седи заграй соли са тука и... Море, трябваше 5 пъти да дипломирам, не може да дипломирам, все е против мене, разбираш. И шо? Татко ми дори е против мене, тате. Тате против тебе. Аз ти кажувам, от него не може да дипломирам, бе. Седи учи, бе, шо го мешаш тата тук, човеко тук много знае, он колко амбиции има ти да завършиш школата и... Гледам аз колко амбиции има, разбираш. Море, знаеш, ти сме скарани 6 месеца, не правим муабет, цело време се допишувам с писма, и аз на него писмо, он на мене писмо. И заради него не можем да дипломирам, разбираш. Шо има това връзка, бър, нема да правите муабет, че седнеш, че си учиш тук, шо се допишувате, голема работа. И аз колко пъти съм бил скаран, па види сега колко време тук работам, виж. Цело време, ти пратиш ли мене, шо говорам, бе, разбираш. Цело време се допишваме. Некна, имам изпит. Уседом садато сабали. И вземах да му напишем, тате, молям ти се да ме разбудеш, уседом саато, разбираш, ти имам изпит, разбираш, македонски му разбираш. И доле менеджмент, шо полагам вама там и ставих му до кревето. И положи ли? Шо да положим, не уйдех. Шо ки полагам? Защо бе не уйде? Не ли те разбуди? Разбуди ме, разбираш. Писмено, разбираш.